Вчера в късния следобед на Дунав мост пристига лек автомобил с цел излизане от страната. Колата била управлявана от 32-годишен мъж от Провадия. С него пътували 18-годишно момче от варненското село Синдел и 33-годишна жена от Шуменско. Когато мъжете отишли да платят пътната такса за преминаване през Дунав мост, жената слязла от колата и помолила за помощ граничните полицаи. Тя заявила, че изглеждат против волята и за Германия. Тя набързо им разказала как преди време задлъжняла на лихвар със 150 лева. Малко по-късно той заявил, че заемът е откупен и вече дължи пари на други хора. После разбрала, че от задълженията освободила майката на младежа, 33-годишна жена, която пребивавала в Германия. Тя се свързала с длъжницата и заявила, че трябва да проституира, за да изплати дълга си. Същевременно мъжът, с когото живеела на семейни начала, заплатил 200 евро на 32-годишния мъж от Провадия, за да закара сина и 33-годишната жена. Шофьорът често пътувал до Германия по работа и понякога возил пътници. В районна прокуратура е образувано бързо производство срещу лице, което извършва трафик на лице от женски пол извън територията на страната в посока Германия с цел предоставяне за проституция, за извършване на проституция. Лицето е привлечено в качество на обвиняем, като също е задържано за срок от 72 часа. Предстои внасяне на искане за вземане мерка за неотклонение задържане под стража в районен съд Русе. И към настоящия момент се извършват процесуално следствени действия по делото. Шофьорът на лекия автомобил също е бил задържан за разпит като свидетел, но по-късно е бил освободен.